Когато говорим за футбол, няма как да не спомним Англия. На 26 октомври 1863 година в Лондон се създава футболна асоциация, която се формира от определя правилата на играта. Ето защото Англия се смята за родината на футбол. Самия национален отбор има цели 12 участия на европейски футболни първенства и се смята за един от претендентите за спечелението на Евро 2024 година. Относно кухня, ако трябва да я определим с няколко думи, то трябва да кажем, че традиционните английски ястия са изключително калорични и питатели. Такова днешно предложение, а именно нашата английска закуска, ще я видите след малко. На нас ни трябва масло президент, за да готвим сега надничките и бекон. В същия тиган добавяме вече надничките. Извадим бекон вече крупково и надничките. Вземаме още малко масло и го добавяме в тиган и на същото време бобче, бяло боб. Добавяме бяло боб. Доматен сос. И накрай вземем малко мащерка. Дали сука или прясна, няма значение. Малко сол. И малко черен пипер. Други тиган сложиме малко зекатинче, чесън, нарязан на ситно, чери домати, и ги задушаваме за няколко минути. Малко сол, отново черен пипер и ги въртиме малко да се сготви. Сложим в новия тиган малко масло. Вече вземаме презен спанак и леко по леко го сложим в нашия тиган да се изготви. На същия тиган, къде сме готвили спанак, може спокойно да сложим още малко масло и почваме с яйца. До кога яйца се изготви, ние какво правим? Вземаме фрика кляпе, почваме малко да ги мажем с масло от президент, за да стане прекрасна закуска английска. И след това почваме да сервираме мърчините. Време е за сервиране.
И за последното просто добавяме навиничките. И нашия хляб, който е вече измазан с масло. Резина. Това е нашата английска закуска. И така, дали Англия ще бъде претендента на спечелението на нашето кулинарно европейско първенство, зависи цялото от вас.